Прави си ги бавно, без да бързаш. Не, само е тук. Също не мога ги размествам. Да. Супер са ти дълбочаната ти идеално. Не бързай. Ти колко направи са? Ма 10 май направи. Стига? Да. Мисля, че 10 направи. Ама, само 10, защото ги въртиш, кръговете са важни. Да, сега правиш набиране и тогава набиране. Ти разбра, че трябва да се правят едно след друго ли? По 10. И почваш нов кръг. Това? Никой не прави. Да. Десет. И сега 10 лицеви. Докосвай гърдите в земята. Горната част на гърдите. Така. Две минути. Айде, ще имаш време. 10, да. Ще имаш време точно за още едно кръгче, така че... Това си избухна. Пет. 6. 7, още 3. 10. И са лицевите. Имаш време за още едно. Почви на части. Напри 3, почини напри 3. Дай, имаш цяла минута. Да, 2 кръга то ни направи. Цяла минута. Той това се брои, защото ако... Може с него да вършиш. Да. Супер, дишай. Пет. Цели 3 секунди имаш да ги изкараш. Горе, ако искаш, почивай. Ако беше Виктор и му кажа това за мен, виж как ще се бъде за мен. Супер, последно. Мариана ще води на краите на това. Почивай. Това е. Да каже ми